Петко нинджата, Дидо каратиста и Владо айкидото бяха приятели от години. Тримата се запознаха покрай общата си страст към бойните изкуства, а не след дълго откриха и Грейси джуджицу, система, която ги научи на търпение, контрол и изненадващи техники за неутрализиране на противника. Всяка вечер се събираха в старата спортна зала в покрайнините на града, където тренираха до изтощение. Но точно тази есенна нощ щеше да се окаже различна. Една, която никой от тях нямаше да забрави. Залата бе наета от техния сенсей, възрастен човек на име Борислав, който твърдеше, че това място е перфектно за нощни тренировки, тъмно, изолирано и достатъчно просторно, за да разгръщат уменията си. Сградата обаче имаше мрачна репутация. Някога била сиропиталище, изоставено след загадъчен пожар. Говореше се, че душите на няколко деца, загинали при трагедията, още бродят из коридорите и стенат в полунощ. Тримата не вярваха особено на призраци, но студените течения и странните звуци, които понякога чуваха, ги караха да настръхват. Първоначално всичко протичаше по план. Загряха с задушаващи техники от гарда и преминавания в маунт, после разиграха няколко комбинации за самоотбрана. Петко, наричан нинджата, заради бързите си почти незабележими движения, показа как да заключи противника за секунди. Дидо каратиста, който имаше основа в карате, разказваше как комбинира ударите си с хватовете от джуджицу, за да изненада противника. Владо айкидото, най-спокойният от групата, демонстрираше плавни техники за отклоняване на силата и преминаване в контразадушаване. Към 10 часа вечерта сенсей Борислав ги предупреди, че трябва да тръгне по-рано. Наложило му се да отиде на неотложна среща в града. Ключът за сградата щял да остави при тях, а на сутринта да се върне. „Внимавайте, тази нощ е пълнолуние“, добави той с тих глас. Често тогава се чуват стъпки из пустите коридори. Тримата се спогледаха и се засмяха, макар хладна тръпка да мина по гърбовете им. Борислав заключи вратата отвън и потегли. След като сенсеят си тръгна, залата изглеждаше по-мрачна от обичайното. Само слаби лунни лъчи проникваха през високите прозорци. Петко предложи да поработят върху удари и защита в стойка, но на Дидо и Владо нещо не им даваше мира. Усетиха странен шум, сякаш от детски стъпки. Мисълта, че тук някога е било сиропиталище, изведнъж се върна и ги накара да потръпнат. „Чули?“ прошепна Дидо, след като спряха да се движат. „Сигурно е вятърът или мишки“, отвърна Владо, но по лицето му се четеше съмнение. Петко не искаше да показва страх, затова хвърли поглед към тъмния коридор, водещ към стари стаи, и предложи да проверят. Носеха си и фенерчета, защото токът често прекъсваше в тази част на града. Тримата се отправиха напред, водени от любопитството и адреналина. Колкото по-навътре навлизаха в коридора, толкова по-студен ставаше въздухът. Накрая стигнаха до врата с обелен синкав лак, на която с големи избледнели букви беше изписано „Детска спалня номер 2“. Вътре в стаята бе почти празно, само стари, счупени легла, захвърляни матраци и вехти играчки. Подът беше покрит с дебел слой прах. Дидо насочи фенерчето си към едно кътче до прозореца и изведнъж видя, че там имаше малък силует. Примигна няколко пъти, защото не беше сигурен дали очите не го лъжат. Силуетът обаче се раздвижи, после сякаш се разпадна във въздуха. „Какво по?“ прошепна Дидо и отскочи назад. „Няма никой“, промълви Петко, опитвайки да звучи уверен, но и той усети сърцето си да тупти неравномерно.
Тъкмо решиха да излязат от стаята, когато вратата се тръшна с оглушителен гръм. Владо се втурна да я отвори, но дръжката не помръдваше, сякаш някой от другата страна я беше заключил. Тримата се спогледаха, страхът се прокрадна дълбоко в душите им. Добре, нека не изпадаме в паника, каза Петко. Ще намерим друг изход. Започнаха да оглеждат стените и прозорците. Единственото възможно място за излизане бе прозорецът, но дървените рамки бяха заковани с тежки гвозди. Дидо извади джобно ножче, опитвайки се да ги изкара, а Петко и Владо го осветяваха с фенерчетата. Тогава се чу шепот, детски глас, който нареждаше нещо неразбираемо. Шепотът се усилваше, ставаше все по-зловещ, докато не се превърна в писък. Тримата се сгушиха един в друг, усещайки как кръвта им се смразява. Внезапно нещо невидимо ги блъсна отзад, сякаш ги бутна към прозореца. Владо залитна и се опря на рамката, ранявайки длънта си на ръждясал пирон. Дръж се, Владо, добре ли си? Извика Петко. Да, но трябва да се махнем от тук. Дидо успя да извади два от гвоздиите. С мъка и общи усилия разчистиха достатъчно място, за да могат да се проврат навън. Скочиха в мрака, приземиха се върху мократа трева на двора и моментално се втурнаха да обикалят сградата. Пътят към входната зала им се струваше безкраен, а от прозорците на горният етаж все така звучеше онзи писък, раздиращ тишината. Когато най-сетне стигнаха до главния салон, откриха, че вратата е отключена. Излязоха навън, жадни за въздух, и се опитаха да се успокоят. Стояха в сенките на полузарязаната градина, обзети от объркване. Какво по дяволите беше това? Попита Владо, все още треперейки. Не знам, каза Дидо, но повече не искам да влизам вътре. В този миг се чуха стъпки по чакалестата алея. Тримата се обърнаха и видяха сенсей Борислав. Лицето му бе озарено от лунната светлина, изглеждаше притеснен. Забавих се, нямах покой, затова се върнах да ви проверя. Какво се е случило? Попита той. Петко разказа всичко, като пропусна да скрие страха си. Очите на Борислав се разшириха, но той ги подкани да го последват. Хайде, покажете ми стаята, каза решително. Трябва да разбера какво има там. Върнаха се вътре, този път заедно с сенсея. Изкачиха се по стълбите и стигнаха до спалня номер 2. Но когато отвориха вратата, стаята бе коренно различна. Леглата бяха наредени без прашинки, по стените висяха детски рисунки, а на едно от леглата седеше малко момиче, което ги гледаше с празен поглед. Невъзможно, прошепна Владо. Къде е прахът? Къде са счупените легла? Зачуди се Дидо. Сенсей Борислав се приближи до момичето, приседна до него и го погали по косата. Здравей, Мария, каза той. Време е да си лягаш. Детето кимна, легна и затвори очи, а Борислав внимателно я зави с одеяло. После се обърна към тримата с непроницаемо лице. Съжалявам, че ви накарах да се оплашите. Истината е, че това място никога не е било изоставено. Сиропиталището си работи. Децата са тук, а аз съм техният настойник. Грейси джуджицу беше само претекст да ви привлека. Петко, Дидо и Владо се спогледаха, не разбирайки какво се случва. Но пожарът, легендите, изомоти Петко. Сенсей Борислав се усмихна тъжно. Да, преди години наистина имаше пожар и всички загинахме. Аз и децата. От тогава нашите души живеят в тази сграда. Тя не ви искаше тук, но аз реших, че сте достойни да останете. Завинаги. Внезапно коридорът зад тях се изпълни с детски сенки. Вратата се затръшна, а ключалката щракна. В този миг тримата осъзнаха ужасната истина. В залата не ги очакваше свобода, а капан. И вече нямаше връщане назад.